Така, здравейте ми. Днеска е новата седмица. Нова седмица, нова възможност за прогрес. Аз се усещам вече прогреса от предната седмица. Ще съм много по-добрил от тогава. Тогава даже не можех да ям всичко. А сега ям нормално. Даже по-здравословно. Се постарам да надградим още. Сега отивам към басейна. И ще правим тренировка 1 час. След това ще съм с малките деца да ги тренирам и им помагам да се научат да плуват. Аз сега се прибирам. Много е топло вънка, 32 градуса. И днеска плувах доста за 1 час и 10 минути. Изплувах 3 км и половина. Дадах си малко зор. Но нещо пак. Не можех да плувам много бързо. Утре ще се пробвам повече. Добре беше тренировката. Правих си по 200 съчетано, по 400 упражнения. После правих по 200 ръце на крол и по 100 ръце на крол. И то това беше. Трябваше да излизам за локвата. Днеска даже имах много деца, които да тренирам. Супер! Така, хора, аз се взех едно комбо от KFC с два бургера и картофки. И това ми е обяда. Хора, бяхме на Миньоните 4 и беше много як. Колко му даваш? 8. Ще му давам 10. Гуега як. Препоръчвам да го гледате. Ама и изгледате и предните части и така. Да. Ще бъде вчето. Сега е вечер. Преди да съм вечерял, сега ще правим уркаута, защото да не ми е тежко. Избрах се едно крипче, 10 минути, бицепс, тренировка. И това крипче си избрах. Ето, да, сега ще го правим 10 минути. Направих тренировката, беше много лесна. Само две упражнения ме затрудниха и то, нали, първо една част правихме от упражненията и после ги повторихме. Нали, направихме всичките упражнения, после ги повторихме. И на повторението две от упражненията само ме затрудниха. И да, не знам дали си... Мен ръцете... Добре съм за сега, ще видим утре, апдейт ще има утре. Ама сега мнението ми е, че тази тренировка беше твърде лесна и че имаше интересни упражнения. Сега отивам да ям и после ще се оправим за почивка, защото утре мисля да ходя на плаща 3-та. Вашето вече е море с пиле.